На евродирективата за намаляване на въздействието на определени пластмасови продукти върху околната среда трябва да бъдат въведени в българското законодателство до 3 юли тази година. На дискусия в Стопанската камара преди дни обаче се разбра, че българската наредба, с която ще се въведат ограниченията, още е на етап съгласуване. Сега ще научим повече подробности от Ренета Колева, заместник министър на околната среда и водите. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Госпожо Колева, да, внесете яснота. Кога в България ще влязат в сила тези забрани за пускане на пазара на определени пластмасови изделия за еднократна употреба? Първо, ако ми позволите, искам да направя малко уточнение какво налага именно ограничаване на определени пластмасови продукти за еднократна употреба. Именно основната цел на директивата е предприемане на мерки за намаляване на тези продукти, с оглед на това, че около 86% от отпадъците, които се срещат по плажовете на територията на Европейския съюз, са именно отпадъци от пластмаса за еднократна употреба. Тези отпадъци попадат в огромна степен в морските води и нанасят сериозни щети върху околната среда и различните морски видове, а това неминуемо и върху здравето на хората, с оглед на което се въвеждат именно тези ограничения по отношение на употреба на някои пластмасови продукти и изделия, като в самата наредба ние транспонираме директивата на Европейския съюз, като залагаме мерки за постигане на устойчиво намаляване на употреба на определени пластмасови продукти. Това са така наречените прибори за еднократна употреба, клечки за уши, сламки, съдове за храна и напитки, изработени от така наречения стюриопорт, които са предназначени за незабавна консумация и се консумира директно от тях, без предварително третиране на допълнително третиране и подготовка на храната, включително и съдове, използвани за бързи храни или други ястия, готови за незабавна консумация. Отделно това се въвеждат и конкретни изисквания, т.е. налагат се допълнително продуктови такси върху определени пластмасови продукти за еднократна употреба, които са чаши за напитки, техните капачки, съдове за напитки със съвместимост до 3 литра, тънки пластмасови торбички за пазаруване и други. Отделно от това ще се въведат и нови специални изисквания, които да маркираме определени продукти, че същите съдържат пластмаса. Това са така наречени дамски хигиенни продукти, мокри кърпички, които всички ние използваме в ежедневието си, тютюневи изделия и филтри. Общо заето това е пакет от мерки, с които целим решаване на един сериозен проблем. Казахте, че 86% от отпадъците по плажовете са от тези въпросните пластмасови изделия за еднократна употреба. Това го казвате в разгара на летния сезон, на най-силните месеци на туристическия сезон, юли и август. И това лято ли ще наблюдаваме същото положение? При условие, че явно закъсняваме с приемането на тези ограничения в България. Това не го казвам случайно, именно защото е много важно хората да бъдат информирани какво всъщност, какви щети нанасят на околната среда, изхвърляйки си нерегламентирано именно този пластмасови продукти. Оказва се, че на европейско ниво масово хората, при проучване е установено, че не знаят, че фасовете, които са най-често срещания отпадък по плажовете, е именно съдържащ пластмаса. Забавянето на въвеждането на изискванията от Европейската комисия е даден срок 3 юли тази година, но това забавяне се дължи на редица факти, обстоятелства, предвид, които не са на наше национално ниво. Самата Европейска комисия преди седмица издаде допълнителни документи относно обхвата на продуктите, които ще бъдат обхванати от тази директива, с оглед на което много държави членки, в това число и ние, ще се забавим с срока, който ни е даден 3 юли. Какво има в тези допълнителни документи? Има ли някакви нови моменти? Не, няма нови моменти, просто обхвата на продуктите се допълнително тълкуването се определя от Европейската комисия, като от наша страна са предприети абсолютно всички адекватни мерки за транспониране на директивата. За съжаление, няма да успеем до 3 юли. На какъв етап е тя? Наредбата е разработена и в момента предстои нейното вътрешно съгласуване. След вътрешното съгласуване ще бъде представена, публикувана на сайта на Министерството за обществено обсъждане, което е в рамките на един месец. След приключване на общественото обсъждане ще се приемат и разгледат всички предложения
предложение и възражение и ще се представи на Министерски съвет за гласуване. Тук е момента да отбележа, че въпреки това, че ние към 3 юли няма да имаме действаща наредба за пластмасите, ние успоредно с това направихме редица срещи и сме правили през целия период с представителите на неправителствените организации, браншовите организации, с които сме дискутирали промените, които предстоят да настъпят и мерките, които трябва да бъдат предприети от тяхна страна. Така че считаме, че общо взето браншовите организации и бизнеса са запознати с предстоящите промени. Очаквате, без да е влязла в сила наредбата, част от бизнеса да реагира и да спре производството или вноса? Не, не очакваме това да се случи, но очакваме те да преориентират производството към друг вид продукти, екопродукти, щадящи околната среда, които се рециклират, които могат да се за многократна употреба и за последващо използване, така че от страна на Европейската комисия срока е 3 юли, но ние ще направим всичко възможно с малко закъснение все пак да... Кога очаквате реалистично да влезат в сила разпоредбите на новата наредба и съответно на Европейската директива? До края на годината може ли да се случи? Безспорно. Срока, който гоним, е най-късно, началото на септември. Нашата амбиция е в началото на юли да публикуваме за обществено обсъждане и до края на август, началото на септември, да бъде внесена в Министерски съвет. Заплашена ли е България от наказателни процедури и санкции заради това забавяне? Към настоящия момент не, тъй като практика в Европейската комисия е, че винаги има един гратисен период, който се дава, той 3 месеца. Тоест, периода, в който ние трябва да имаме вече действаща наредба, влязла в сила, е 3 октомври. Така че амбициите са ни поне месец по-рано. Наистина казвам, най-късно началото на септември да имаме действаща наредба. В момента как се задоволява потреблението на българския пазар на тези пластмасови чашки, чиники и други продукти за еднократна употреба? Основно от производство в България или от внос? Имате ли наблюдение? Има и внос, и производство в България. Това, което ние имаме като информация от браншовите организации, че към настоящия момент български производители на такъв тип пластмасови продукти за еднократна употреба са около 50-60%. 50-60 броя, като това са малки и средни предприятия, които са насочени в това производство. Неминуемо с влизане в сила на новите промени ще даде отражение върху бизнеса, с оглед на което те трябва да се преориентират към друг вид производство, отговарящи на тенденциите и целите, които се поставяме с оглед опазването на околната среда, като тук е момента да отбележа, че и в Националния план за управление на отпадъците, който прие Министерски съвет предходната седмица, са заложени редица мерки именно в сектор пластмаса и малки и средни предприятия. Същото е заложено и в стратегията за кръглата икономика, така че има и оперативни програми, които могат да финансират такъв тип дейности, и от страна на Министерството има заложени мерки, с които да спомогнем прехода, плавния преход. 50-60 фирми, казахте, основно малки и средни предприятия произвеждат такива пластмасови продукти в България. Преориентират ли се те вече към новите изисквания? Знаете ли дали са започнали да произвеждат изделия, които отговарят на новите, нямаме на конкретна директива? Информация, но от срещите, които сме имали с браншовите организации, има информация, че да, немалка част от тях имат това желание да се преориентират с оглед рестрикциите, които въвежда Европейския съюз и ограничаването производството. Но тук е момента да отбележа, че ние всъщност с влизане в сила на наредбата ограничаваме на пазара да бъдат внасени такъв тип продукти. Една част от тях. Но те ще бъдат предлагани в търговските мрежи до изчерпване на количеството. А за други просто ще наложим допълнителна продуктова такса, която влиза в сила от 2025 година. Така че имаме един обозрим хоризонт за преориентиране и търсене на резултата, който сме поставили като цели в сектор управление на отпадъците. По неофициална информация има производители на пластмасови изделия за еднократна употреба, които ще продължат да предлагат старите си продукти и след въвеждане на забраните, като просто напишат, че техните изделия са за многократна употреба.
пластмаса за многократна употреба. Имате ли вие такива сигнали? Правени ли са такива проверки? Планирате ли? Към настоящия момент нямаме такива сигнали. Не мисля, че това би било възможно. Най-общо казвам. Защо не? От гледна точка на това, че една сламка няма как да бъде променено нейното предназначение от еднократна към продукт за многократна употреба. Пластмасова сламка, говорим. Както и клечки за уши, дали от пластмаса и така нататък. Това са такъв тип продукти, които ние ограничаваме, които са видими, че са за еднократна употреба. Независимо дали имат един надпис, те продължават да бъдат продукт за еднократна употреба. Относно проверките, разбира се, те ще бъдат организирани и правени от наша страна чрез регионалните инспекции по околна среда и водите, но тези проверки ще бъдат едва на етап влязла в сила на редба. Имаме идея и участие и на други ведомства при проверките. Тук е момента и да кажа, че основно и водещо при това предизвикателство, с което сме изправени, е самосъзнанието на хората. Екологосъобразното мислене и отговорност, отношение към околната среда е водещо, защото всички ние сме жители временно на тази планета и трябва да я запазим, защото инвестицията не е просто в бъдещето и в околната среда, а в по-добро утре за нас и за нашите деца. Но това има цена, госпожо Колева. Тези изделия от картон, хартия и други рециклируеми материали са доста по-скъпи от пластмасовите изделия за еднократна употреба. Очаквате ли с навлизането на повече производители и играчи цените да започнат да падат на тези продукти? В момента разликата е в пъти. Така. Първо да направя уточнение, че ние не забраняваме използването на пластмасови чашки за еднократна употреба, както и на съдове за съхранение на храна. Ние всъщност ще наложим допълнителна продуктова такса над производителят и в последствие даваме възможност на потребителите при закупуване на такъв продукт. Той ще плаща допълнително такса, закупувайки продукт с тази пластмаса за еднократна употреба. Той ще плаща тази допълнителна такса и идеята е тук основно да ограничим разпространението, като правилно се събират и третират този вид отпадък, защото за всички нас определено е много удобно всички съдове за еднократна употреба, тъй като не изискват някаква поддръжка, но това удобство пък има своята цена и тази цена никак не е малко. Околната среда мисля, че би следвало да е приоритет на всеки един от нас. Тоест тази продуктова такса би трябвало да поскъпнат, да се вдигне себестойността на тези продукти, да. И точно така те да поскъпнат и да се доближат до другите. Те ще поскъпнат, определено, и това е идеята, възпиращия ефект от страна на политиките с оглед намаляване на ползването на този вид продукти. Поетапно, пак казвам. Друг важен нюанс, новата наредба се очаква да се регламентират и санкциите за нарушаване на ограниченията за пускане на пазара на определени видове пластмасови изделия. Какви предлагате да бъдат те? Към настоящия момент в самата наредба няма как да бъдат разписани санкциите. Защо? Действително, защото тя е подзаконов нормативен акт. Санкции ще бъдат разписани в Закон за управление на отпадъците. За това обаче е необходимо да имаме действащ парламент, който да разгледа и да гласува нашите предложения. Санкциите към настоящия момент се разработват, като идеята е те да бъдат общо взето идентични като размер за такъв тип нарушения към настоящия момент, които са идентифицирани в закона. Така че основната роля е възпиращия ефект. Бихте ли дали някакъв пример? Едно малко магазинче, например, продължава да продава пластмасови изделия за еднократна употреба, за които са влезли забраните. Каква санкция би го заплашила? Като юридическо лице би го заплашила една санкция, пак казвам тук хипотетично, защото към настоящия момент се разработват конкретните размери. Но принципът е от до, според вида нарушение. За юридическите лица, разбира се, санкцията е по-голяма, от порядъка на 1000 до 2000 лева. Или в зависимост от типа нарушение от 1000 до 10 000 лева. Това са общо взето санкции, пресходни нарушения към настоящия момент, които са регламентирани в Закон за управление на отпадъците. Вие отговаряте и за Главна дирекция Оперативна програма Околна среда, както и за ПУДООС.
Има ли забавяне в усвояването на европари? Има ли опасност България да загуби средства? Намираме се в края на предходния програмен период и в началото на новия. Към настоящия момент не сме, смисъл, идентифицирахме рисковете и проблемите, които се срещат. Основните проблеми и причини за забавяне на усвояването на средства са обществените поръчки, тъй като това е един процес, който отнема време. Всяка една обществена поръчка би могла решенията на съответните възложители да бъдат отакъвани по съдебен ред, което забавя процеса на изпълнение на дадените дейности. Към настоящия момент има предоговорени средства по оперативната програма, разплатени са. Очакваме до края на годината около 42-50% да се разплатят средствата, ресурса, който е заложен в програмата, като дейностите всъщност се разплащат и са допустими за изпълнение до края на 2023 година. Така че имаме немалък период от време. По данни от колегите, информацията, че ще успеем на 98% да използваме финансовия ресурс, който ни е предоставен от Европейската комисия. Що се отнася до предприятия за управление на дейности по опазване на околната среда, там всъщност проблема, който констатирахме, е, че са договорени с решение на управителния съвет изключени договори на стойност, която в пъти надхвърля разходния таван на предприятието. Тоест, в сметката на предприятието има налични средства, последни данни бяха 194 милиона лева, но разходният таван, който е определен, е 70 милиона. А реално 70 милиона за тази година, 2021, 70 милиона за 2022 и 70 милиона и малко за 2023 година. А реално поетите ангажименти с решение на управителния съвет, изключени договори, са за 176 милиона. И ако ние ще направим постъпления вече, когато има действащ парламент, да се увеличи разходният таван на предприятието, т.е. наличните средства да може да ги използваме, за да финансираме дейностите, за които са поети ангажименти, тогава ще успеем да се разплатим и да разглеждаме нови проекти. Но това, пак казвам, трябва да има действащо парламент, който да преразгледа закона. Да, във вашия ресор е дирекция управление на отпадъците. Излязоха ли някакви скелети от гардероба там, след като поехте заместник министерския пост? В дирекция управление на отпадъците е много тежка като дирекция. Това, което аз констатирах лично, бях изненадана от наистина обема от работа, който са натоварени колегите от дирекция. Това, което първоначално бяхме информирани от страна на бизнеса, имахме оплаквания относно забавянето на така наречените нотификации за внос и износ на отпадъци. С оглед въведена една малко по-тежка процедура вътре в ведомството, от гледна точка и на проблемите, които имаше последните години относно вноса на отпадъци и нотификациите. Направихте ли нещо за ускоряване на тези процедури? Това, което направихме първоначално, е да разгледаме изобщо входираните към настоящия момент нотификации и да ускорим процеса по издаване на същите. Вече не малка част са разписани. Предстои заседание на комисията, която да разгледа новите, за да може наистина по никакъв начин да не пречим на бизнеса да извърши своята търговска дейност, защото това повлиява много сериозно и оплакванията бяха доста обективни. Вчера стана ясно, че държавното обвинение е сезирало служебния министър на околната среда и водите и кмета на София да осъществят контрол на дейността на депото за отпадъци Враждебна. Какво се случва там? Какво показват предварителните ви данни? За депото на Враждебна имахме среща с представителите на Гражданския комитет на квартал Враждебна, които ни запознаха общо взето с проблемите, които те срещат с експлоатацията на депото. Депото на Враждебна всъщност се експлоатира от общинско предприятие. То е предназначено за депониране на земни маси, строителни отпадъци, но след предварително третиране на същите. Беше направена една съвместна проверка с представителите и на инициативния комитет, и на неправителствените организации на място с
контролните органи от Регионална инспекция околна среда София. На място бяха констатирани действително депониране на отпадъци, които не следва да бъдат на депото. Съставен е акт, за който имаше отправена покана да бъде връчен. В същия, разбира се, подлежи и на обжалване. След множеството индикации от страна на Министерството всъщност се предприе процедура за разглеждане на казуса и предстои издаване на принудителна административна мярка на депото на Враждебна, но която няма да ограничи и няма да спре работата му по депониране на строителни отпадъци, а ще забрани депониране на отпадъци, които не са в съответствие с комплексното разрешително. И на финала, вие казахте, че управлението на отпадъците е една много тежка тема. Това беше една от най-коментираните теми при предишното ръководство на Министерството. Помните, че се стигна и до ареста на собствениците на една от най-големите публични компании в България, Монбат. Имало ли е тенденциозност в действията на предишното ръководство на Министерството? Нямам такава информация и не мога и да я коментирам. Още повече в момента има досъдебно производство, доколкото ми е известно. Така че до мен не е достигала такава информация за някакво тенденциозно отношение спрямо който и да било. Благодаря ви много за това участие. Благодаря. Ренета Колева, заместник министър на околната среда и водите.